Хо-хо-хо! Здравейте, мои мили момичета! Ивайла и Виктория! Говори ви дядо Коледа от далечната снежна Лапландия. Елфите ми разказаха толкова много хубави неща за вас, че нямаше как да не ви изпратя това специално коледно послание. Ивайла, ти вече си на 8 години. Знам, че обичаш да играеш футбол и че си много добра в тениса, където се раздаваш истински и винаги даваш всичко от себе си. Това показва колко си упорита и силна. Ходиш и на народни танци, а там танцуваш с настроение и усмивка. В училище си супер, умна и можеща. Само понякога трябва да бъдеш малко по-внимателна и по-съсредоточена. А по-английски. Хо-хо-хо! Знам, че можеш да се справяш още по-добре. Ти си прекрасен пример за по-малката си сестричка и тя много се гордее с теб. А сега е ред на Виктория. Ти си на 5 години, а съвсем скоро ще станеш на 6. Ти си много артистично момиче. Обичаш да рисуваш, да оцветяваш и да създаваш красота. Ходиш на художествена гимнастика и на народни танци, където си много добра и се справяш чудесно. Танцуваш леко и с радост, точно както дядо Коледа обича да вижда. Ти си нежна, добра и обичлива. Само продължавай да бъдеш послушна и вярвай в себе си. Мили мои момичета, искам да знаете нещо много важно. Баба Нина и дядо Краси ви обичат много и винаги мислят за вас. Също така баба Бени и дядо Ники се гордеят с вас и ви носят в сърцата си. Мама Алекс и тати Иван са най-щастливите родители, защото имат 2 прекрасни дъщери. А Войчо, Виктор и Чичо Илиян ви обичат и винаги ви подкрепят. И сега ще ви прошепна една малка тайна. Коледа е съвсем близо. Елхата вече грее с коледни светлинки, а под нея дядо Коледа е оставил подаръци за 2 добри, талантливи и обичани момичета. Бъдете здрави, щастливи и винаги заедно! Весела Коледа! Ивайла и Виктория!